Пламката на старта. Свети, здравей! Никакъв лошо да го извадиш хубаво. И двата да фанеш ни е проблем. Тъй. Не, изчакай, изчакай, не. Няма. Да. Направо го в гъла е пламка на роза. И пак е тук те. По-лесно ли излиза от твоето или? Няма достатъчно вятър. Не усещам някаква работа. Върти го обаче на запад го ориентира. Да, западно го ориентира, вярно. И го тика надолу. Да го хвана по е долу има вятър на язовира. Не си панал всичките въжета. Тука. Тука крилото. Оставя го върни назад, аз го правя. Значи, пламка. Посоката ти на излитане е тази. Той може малко да ти го такова, ти тръгваш и го повеждаш нататък. Ръце ти горе на излитане. Застани централно на него. Ема на къде му центъра, точката му центъра. Сламка, спробваме се, че се притесняваш. И то много. Трябва го накара да излезе над главата ти. Да. Давай, бягай. Браво!